нова година! Уважаеми родители, приятели и гости, колеги, особено ми е приятно да ви видя днес всички тук заедно, за да можем отново да се порадваме на нашите прекрасни деца. Измина една календарна година, не лека за нас, екипа на мечтатели, година на промени. Знаете, ние имаме нов дом, където заедно с децата от училище мечтатели станахме едно голямо и сплотено семейство. През годината обаче успяхме да сбъднем и много наши мечти, надявам се и ваши. Децата ни участваха в много конкурси и спечелиха много награди. И тук е мястото да поздравя един от нашите учители, Десислава Ставарева, която заедно с нейните деца и благодарение естествено и на родителите, които ни помогнаха, спечелиха на първо място на международен конкурс за млади таланти в София. Разбира се и нашия учител по английски, а в последствие и от средата на годината наш директор, госпожица Стамена Христова. Която тази година взема 2 приза учител на годината на България. И освен това взема приза на община Варна с най-висока резултат за млад учител. Пожелавам на всички ви да имате една много весела и усмихната Коледа и разбира се, щастлива и здрава нова година. Благодаря ви!